Да обясня какво е картофки сос. Ами картофки сос не знам какво е, смисъл такъв, не знам точно от какво го правят, но когато го ям, има вкус на майонеза, на горчица и на пържено олио от картофки. Гордо това е. Вкусно е, наистина много е хубаво, но онзи ден открих едно... То не е и сос, то е някакъв вид салата, която страшно много ми хареса. Така че очаквайте да снимам клипчета с нея. Уникална е, наистина страхотно. Такова нещо никога при живота си не съм ял. Страшно много ми хареса една салата, но очаквайте клипче наистина, което просто е вълшебно. Наистина нямам думи за тази салата. Такова нещо никога при живота си не съм ял и е уникална. Страшно много ми харесва. Случайно я открих и викам, нека взема такова нещо да пробвам какво е. И като го пробвах, просто нямам думи, хора. Уникална е, но очаквайте клипче с новата салата. Много е хубава, много вкусна, много. Чао, до нови срещи, очаквайте клипчето с новата салата.